тези още въпроси коментираме с Станислав Попдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българската стопанска камара. Здравейте, господин Попдончев. Здравейте. Вчера се проведе среща с икономическия министър Кирил Петков, с представителите на работодателските и браншови организации. Какви предложения отправи бизнесът към министър Петков за преодоляването на новата COVID-вълна и кризата? Вчера бяха представени на практика всички засегнати браншове, традиционно от затваряне на мерките. Бяха и туроператорите, хотелиери, ресторантьори, участваха фитнесите, представители на конгресните дейности, включително бяха и автобусни превозвачи и авиопревозвачи. Целта на срещата беше да се набележат мерки, с които да може да се подкрепи бизнеса при новите ограничения, които предстоят. Всички изказаха своето мнение. Мерките са горе-долу в 4 групи, тези, които стандартно познаваме. Мерки за запазване на заетостта, така по-известни като 60-40-80-20. Мерки за оборотен капитал, подкрепа за оборотен капитал, като тук се изрази надеждата, че ще бъдат подпомагани фирми не само на база затваряне, а на база спад в оборота. Разбира се, има и едно ограничение, което в момента е в закона за мерките и действията по време на извънредно положение, което ограничава това. Следващите мерки са облекчаване на кредитирането, включително се спомена и възможността за банков мораториум. Имаше като предложение, разбира се, за това е необходимо решение на Европейския банков орган преди това, както и мерки за инвестиции, каквито за съжаление няма да има, тъй като ресурса в оперативна програма инновации и конкурентоспособност е напълно изчерпан, а новия програмен период не може да стартира, тъй като не е подписано споразумението за партньорство. Така че всички се обединиха около тезата, че актуализацията на бюджета е най-бързият инструмент, с който може да се осигури подкрепа за бизнеса предвид предстоящите COVID ограничения. Да, това е много важен въпрос. Може ли помощта на бизнеса да бъде реализирана без актуализация на бюджета? Вероятно има други варианти, но никой не говори за тях. Ако няма изобщо актуализация на бюджета, това означава, че трябва да се прибегне към тегляне на кредити. Знаете, от това, което е заложено в бюджета 4,5 милиарда, ние от началото на годината имаме около 800 милиона, ако не лъжи паметта, които сме изтеглили. Другия вариант е да се търсят буфери в капиталовите разходи на отделните разпоредители с бюджет. Но единственият документ, в който ние сме видели някаква предвидена подкрепа за бизнеса от 430 милиона, това е актуализацията на бюджета. И може би това ще бъде и най-бързия път до достигане на средствата до бизнеса. За съжаление, в последните две години в България вече има не 4, а 3 сезона. Имаме пролет, лято и сезон на ограничителните мерки. И ние отново на прага на влизането на в третия сезон нямаме яснота какъв ще е бюджета, каква ще е подкрепата за бизнеса и за заетите. Тепърва трябва да правим дизайн на новите мерки. Като говорим и за мерките за запазване на заетостта, визирам мярката 60/40, ще се запази ли тази мярка във вида, в който е, или ще бъде под някаква нова форма и ще бъде ли удължена мярката? Това, което поне са идеите на правителството, е мярката да бъде удължена до края на годината. Да. Ще се запази в този вид, предстои да се обсъди. Въпросът е доколко ще стигне и сумата, която е предвидена в бюджета, защото ако има едно условно разпределение около 250 милиона за мярката 60/40 и около 150 милиона за подкрепа за ликвидност за предприятията, 30 милиона те вече са ясни, те са за превозвачите, но тези 250 милиона не е ясно докъде ще стигнат, за колко месеца, ако се спазва това разпределение, поради проста причина, че до сега мярката отнемаше някъде около 105-110 милиона на месец. Тоест би имало средства за около 2-3 месеца. При нова вълна, нови ограничения, кои са секторите, които ще пострадат най-много? Те са традиционните сектори, които ще пострадат най-много. Това са заведенията, това са туроператорите, това са хотелите, това са конгресните центрове,
Между другото бяха изказани изключително сериозни и между другото много валидни аргументи от сектори, които не се затварят с заповед на министъра, но търпят много сериозни вреди. Например, това са птицевъдите. Се оказва, че имат сериозен проблем, защото с затварянето на хотелите и с ограничаването на туризма те нямат къде да предлагат своята продукция, пък няма как да не отглеждат животните, които имат. По същия начин стои въпроса с сектора на градския транспорт, ако искате. Нали, намалява ползването на услугата, но те няма как да спрат своята дейност. И затова наистина е важно да се помисли отрано за компенсиране и на тези браншове, които са пряко, не пряко толкова за пряко затворени, но пряко засегнати от ограничения. За съжаление, пак отново казвам, тук имаме необходимост от промяна на закона за мерките и действията по време на извънредни положения, тъй като там изрично е записано, че могат да бъдат подпомагани единствено икономически дейности, които са затворени с заповед на министър на здравеопазването. И въпреки пандемията видяхме един така сравнително силен летен туристически сезон. Какви са обаче притесненията и перспективите пред зимния туристически сезон, за който вече би трябвало да се подготвят браншовите туристически организации? И за какво настояват те? Силният туристически сезон може би не е бил чак толкова силен, така ни се струва, но като цяло е на нивата от 2019 година, но за сметка на това беше много кратко. Така че той обичайно започвайки летния сезон от май, тази година започна юни-юли и очевидно ще приключи в края на август с започване на мерките. Ограничителните мерки имам предвид. Никакви прогнози не могат да се направят. По-скоро колегите от браншовете са песимистично настроени. Няма как, когато не знаете колко време ще работите, вие да планирате зимен сезон или каквито и да били други дейности. Тоест, да, цялата несигурност, която имаме заради мерките, които предстои да въвеждаме, прави така, че бранша да не може да се подготви за зимния сезон. Вижте, ние се опитахме с този план за затваряне, който се прие постепенно, нали, при нарастване на колко заразени, колко във болница, какви мерки се предприемат. Той обаче не дава достатъчно предвидимост. Например, ако вие имате планирано конгресно мероприятие или изложение, вие го планирате месеци наред. Това, че по плана бройките ще скочат в рамките на една седмица, по никакъв начин не решава никакъв проблем. Така че, може би, трябва да се преосмисли отново и плана в кои случаи и какви ограничения ще се налагат. Но сам по себе си той не дава достатъчно предвидимост. Беше ли обсъден и въпросът за вакцинацията? Ще стане ли тя задължителна, например, за някои сектори? Бяха повдигната такава тема. Не е обсъждано дали ще стане задължителна. Бяха зададени въпроси от типа дали сме готови в търговските обекти да приемаме хора, които са изцяло вакцинирани или хора, които имат отрицателен тест. Много скептично се изказаха от всички браншове по отношение на това, тъй като от една страна има някаква дискриминация по отношение на клиентите, от друга страна е трудно всички да бъдат вакцинирани, не могат да бъдат накарани на сила да се вакцинират. Но трябва да по-скоро всички са насочени към това да се опитваме да работим при тези условия, без да с минимални затваряния. Включително да се правят предложения за затваряне не по области, а по общини, т.е. много по-точно да се фокусират ограничителните мерки там, където има проблем. Там, където са най-засегнати районите, там да се фокусират по-строгите ограничителни мерки, така ли? Да, защото в момента районите са на ниво област, т.е. затварят се цяла област. Тук е въпрос и на статистика и на възможност на регионалните здравни инспекции. Да дадат малко по-точна информация, така че да не се налага затваряне на цялата област, а да може да се затварят отделни общини. Да, ако трябва да ви върна отново на мерките в подкрепа на бизнеса, каква част от засегнатите фирми и компании успяха да се възползват от тях? Трудно е да се каже каква част. Част от хората са доволни, част не са доволни. Разбира се, бюджета не може да достигне до всички. По-големият проблем е скоростта, с която достигат средствата, защото моята прогноза е, че ако сега
Дори да имаме актуализация на бюджета и осигурим ресурс за подкрепа на бизнеса и заетостта, ние тепърва трябва да започнем с дизайна на мерките. След което ще има период на апликиране, на подаване на документи и информация и вероятно отново средствата ще стигнат в предприятията и в заетите някъде в началото на ноември, което е недопустимо. Значи не можем да си позволяваме за четвърти път да започваме с ограничения и да нямаме яснота на следващия ден по какъв начин ще бъдат подкрепени предприятията и бизнеса. Представете си, че ако в понеделник влязат ограниченията, примерно за 30% на капацитет на едно заведение за хранене, те трябва да освободят част от персонала. Какво да кажат на тези хора, които ги освобождават? За колко време? Ще имат ли компенсация? Нямат ли да имат? Тоест, заедостта страда от ден номер едно. А ние нямаме никаква идея и в момента яснота, как ще, идеи имаме, разбира се, но нямаме яснота, как ще могат да бъдат компенсирани тези хора. Имаше ли някакви по-конкретни искания от страна на представителите на заведенията в България, как да бъде подпомогнат техния сектор и как да не се стига до освобождаването на хора? Единствено това е, което е предвидимостта. И искането е те да не затварят. Истината е, че те са на мнение, че не там се корени огнището на заразата. Включително представиха и данни, че миналата година, когато са ги затворили, заболеваността е паднала. Когато са ги отворили, се намалила. Разбира се, това е въпрос на информация, която трябва и със здравното министерство да се говори, но ще трябва да се направят допълнителни срещи. Да, а при положение, че говорим от месеци за предстояща COVID-вълна, за подкрепа за бизнеса, как си обяснявате, че в последния момент отново се случват нещата, имам предвид подготовката и отново си говорим за неяснота и несигурност? Очевидно имаме по-важни теми в държавата. Вчера, например, дълго време слушахме някакви казуси по закона за лова и обезпечаване на дивеча. В същото време, ето тези мерки, примерно, не са мислени да се планират. Националния план за възстановяване и устойчивост, от който също се очаква нещо за бизнеса в рамките на тази година. Оперативните програми в новия програмен период по същия начин. Очевидно това не са теми, които са актуални за политиците днес. Закъсняваме ли прекалено с внасянето на план за възстановяване и устойчивост? Има ли опасност да загубим средства от Европейския съюз? Опасност да загубим средства няма, има опасност от това да не ги получим на време. Тук е въпросът и какви са разчетите на бюджета и за 2022 година, но доколкото знам, очакваше и финансовия министър и икономическия да разчитаме на тия средства още тази есен. Късната, така че колкото повече се бавим с внасянето на плана, независимо от това какъв е той добър или лош, вероятно всеки един документ винаги може да стане по-добър от това, което е. Ние всъщност няма да загубим парите, но ние ще ги получим много по-късно. И доколкото очевидно нямаме достатъчно възможности в бюджета, ми се струва, че тази опция е изненадващо е, защо не се преминава към наистина към взимане на тези средства, нали, подаване на плана, за да може да бъде одобрена комисията и да бъдат средства. Имайте предвид, че от подаването до одобрението, вероятно също ще минат 2-3 месеца. Да, и до получаването на средства. Ами ще следим цялата ситуация. Много благодаря за включването. Благодаря ви аз. Станислав Павдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българската стопанска камара.